вече имаме достатъчно материал за кьополо. Това са 6 кг сини домати, 3 кг чушки, 2 кг червен домат. Всичко това се приготвя предварително. В печката жената синия домат го лавила в станиол, пече го и сега е тук. В печката също е и червения домат. А чушките са на скарата. На скарата, опечени, обелени, и това всичко го е направила жената. И аз ще имам този път участие в кьополото. И започвам сега да мерям. Не е трудно. Най-едрото съм го пожил. Мерям най-едрото. Това ще стане много лесно. И ще ви го покажа след това в завършен вид. И тук ще мине, ще го смелям, без сол, без нищо, след това се овкусява всичко. Ще го сложим в буркани и 20 минути ще го варя. Така че съотношението при нас е такова. А вкусяването, кой какво му е кеф. Че съм олиолия, там зехтиния, мазненос, поправки, това вече кой каквото желая. А сега аз ще извърша тази операция. И така нататък. Всичко е смляно вече и сега ще започнем пълненето на бурканите. Така, аз продължавам сега. Жената съм ме освободил от тук нататък от работа. Грубо ще ги напълним. След това ще ги донатъпкам и ще ги оправя. След това ще ги затворя и ще ги сваря 20 минути. Нема как. Жената фали 4 часа работа за 10 бурканчета, а аз тук за 15-20 минути ще се оправим. Но ми няма доверие. Така, това е положението. Продължавам по-нататък. От сутринта до сега, до 3 часа, 13 буркана и половинка. Тая половинка ще си я направя до вечера. Можехме и повече, но трябва да отбележа, че вчера жената е правила синия домат, го пекла във фурната, така че увеличава се още времето, за което сме направили кьополото. 13 буркана и надявам се още една партида да направим, ама не е готов синия домат. Така че да има за всички. Ами това е. Като обичаш да си хапваш, трябва да обичаш и да работиш. Иначе умираш.